أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Днес ще първо разказвам за този последовател, Хазрат Обин Ариф Анфа Ансари. В традициите името му Оф бин Афра, Оф бин Харис. И Оф бин Афра пишат. Афра беше майка му. Той беше от Бану Наджар племе. Хазрат Муаз и Хазрат Муиз бяха братия на Хазрат Оф. Хазрат Оф беше от шестима хора на ансарите, които първо идвайки в Мека правиха бейт. Той участва в бейт Акба. Когато той прие исляма, Асад бин Зурара и Хазрат Амара бин Хазам с тях, бъдейки чупиха идолите на Малик бин Наджар. В битката Бадър, когато беше война, Хазрат бин Афра питал пророка саллаллаху алейхи ва саллям: о моя пророк саллаллаху алейхи ва саллям, на какво се радва Бог? Какви дела на човека си се радва Бог? Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, че Бог се радва, че той да воюва, ръката му воюва в полето на битката без страх. И той да воюва без да има железна риза. Той така воюва и докато той стана мъченик. В битката Бадър, Обин Арис и неговия брат Муаз, те станаха мъченици. И в книгата на Сират, че тези последователи, които нападаха на Абу Джахел, там също пише името на Обин Афра. Преди това разказах Сунан Аби Дауд, че името му беше Обин Харис. Тези двете имена са за него. Той е убил на Абу Джахел и той стана мъченик в битката Бадър. Следващия последовател Хазрат Абу Айюб Ансари. Хазрат Абу Айюб Ансари името му Халид и баща Узайд бин Кулайб беше. Той с името си и краткото си име е известен. Хазрат Абу Айюб Ансари от нещото ми от Ансар племе Хазрач Бану Наджар беше. Хазрат Абу Айюб Ансари в Басфания със 70 другите последователи той прави бейт. Хазрат Абу Айюб Ансари майка му Хинд бинте Саид беше. Някой казват, че името е Захра бинте Саад беше. Хазрат Абу Айюб Ансари жена му Хазрат Умме Хасан бинте Зайд беше. Имаше един син от него Абдурахман. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям Хазрат Абу Айюб Ансари Мусаб бин Умейр ги прави събратия.
когато пророк саллалаху алейхи ва саллям преселвайки дойде в Медина, той в Масджид Набви и до построена къщите си живееше при Абу Аюб Ансари, Сират Хатун Набиин, книгата. Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахиб Тарка разказва за живеене на пророка саллалаху алейхи ва саллям. Пристигайки в Бану Наджар, имаше този въпрос, че пророк саллалаху алейхи ва саллям на кого ще станете като гост. Всеки човек желаеше от племето, че той пророк саллалаху алейхи ва саллям да живее при него. Някои хора взеха юздите на камила му. Тогава гледаха пророк саллалаху алейхи ва саллям каза: изоставете камилата ми, изоставете, където Бог ще желае, там ще седне тази камила. И така пророк саллалаху алейхи ва саллям изостави юздите и така камилата пристигна до това място, където след това джамията Нави и къщите на пророка саллаллаху алейхи ва саллям бяха построени, който беше земя на двама момчета. Там седна и пак стана и пак вървейки малко, пак се върна и на същото място седна. Пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, че Бог желае, че това е място, къде сте живее. И се молейки, той слиза от камилата си, пита, че от нашите хора кой е близката къща от мусулманите. Аз Абу Аюб Ансари напредвал и каза, че о мой пророк, моята къща е. И това е вратата къща ми, елате. Пророк каза, че отивай и приготвяй място, къде ще живея. Аз Абу Аюб Ансари веднага той поправяйки къщата си се върна и пророк саллалаху алейхи ва саллям отиде в къщата му. Това беше двеетажна къща. Аз Абу Аюб Ансари искаше, че пророк саллалаху алейхи ва саллям да живеят на горния етаж. Но пророк саллалаху алейхи ва саллям мислеха това, че хората ще идват и да улеснява за тях, и пророк саллаллаху алейхи ва саллям живее на първата ятра. През нощта Абу Аюб и неговата жена цялия нощ не спаха, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям спият долу и ние сме горния етаж. И това стана през нощта. Там чупи една нещо с водата и Абу Аюб бързо и сложейки там чашва си, изсъхна водата. И сутрин той каза на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, че вие да живеете на втория етаж. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям първо не искал, но когато Абу Аюб Ансари много пъти каза, тогава той отиде на втория етаж. И Ибн Исхак каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям до май Сафар 2 хиджри 7 месеца живеел там, докато не бяха готови къщите на пророка саллаллаху алейхи ва саллям до джамията Набви. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям живеел при Абу Аюб Ансари. Абу Аюб изпратете храна и тази храна, която изоставаше, то ядеше сам и там сложеше пръстите си, където пророк саллаллаху алейхи ва саллям ял храна. Другите последователи те също изпратиха храна при пророка. Разказвайки Муслим Мауд разияллаху анху каза няколко неща и изречения са нови. Искам да чета това също. Но обикновено същия не се разказва, но Муслим Мауд разияллаху анху разказва със своя начин. Той пише, че когато пророк влязъл в Медина, всеки искаше той да живее при него. Където минаваше камила, семействата ставайки пред къщите си и през посрещнаха на пророка и казаха: това е нашата къща, това е нашето имущество, това е нашия живот. Ние сме готови да ви служим, нашия пророк. Ние ще ви защитаваме. Вие да живеете при нас. Някои хора с сила
напредваха и взеха юздите на Камила, те вие да сядете при тях, но пророк саллалаху алейхи ва саллям казваше на всеки: изоставете Камилата ми, и то Бог е заповядал на нея, тя ще спира там, където Бог ще иска. До Бану Наджар, земята на две сираците, там Камилата седна. Пророк Сърсъм каза, че Бог иска, че ние тук да живеем. След това каза, че на кого е тази земя? Тази земя беше на няколко сираци. Техният наблюдател дойде и каза, че тази земя е на онзи сирак. Това е за вас. Представяме, пророк Сърсъм няма да вземаме без пари тази земя. И след това сложиха сената на тази земя. И пророк Сърсъм решил да построи джамия и къщите си на това място. След това пророк Сърсъм пита най-близко коя къща има. Абу Сари напредвал. Каза, че моята къща е най-близкия къща. И аз съм готов да ви служа. Пророк Сърсъм каза, отивай в къщата и приготвяй някаква стая за нас. Абу Юб, неговата къща беше 9-етажна. Той приготви горния етаж, но пророк саллалаху алейхи ва саллям мислейки, че хората ще идват и се срещнат, и долния етаж харесал. Ансар, който имаха много силния обич към пророка саллалаху алейхи ва саллям, муслим пише, тази силна обич, който те имаха към пророка саллалаху алейхи ва саллям, те показваха на това. Абу Сари беше съгласен, че пророк саллалаху алейхи ва саллям да остане долу, но целия нощ не заспаха машина, че пророк саллалаху алейхи ва саллям долу. И как те да не уважават своя пророк, да живеят да спият на горния етаж, пред нощта вода да падна, и мислейки да не отиде пани вода долу, Абу Сари сложи своите неща надолу и така изсъхна това място. Сутрин той отиде при пророка саллалаху алейхи ва саллям и каза всичките неща. Но това пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, че аз ще живея на горния етаж. Абу Юб готвеше всеки ден храна и изпратеше при него. И това, който идваше при него, и искаха другите последователи също изпратиха храна. И след един друг хората от Медина изпратиха храна на пророка саллалаху алейхи ва саллям. Аз Юб каза, че пророк саллалаху алейхи ва саллям отиде при тях. Пророк саллалаху алейхи ва саллям това пише в традиция, който муслим отказа това съвърши. Абу Юб каза, че пророк саллалаху алейхи ва саллям живеше там. Пророк саллалаху алейхи ва саллям живеше в долния етаж и Абу Юб живеше на горния етаж. Този човек каза, една нощ Абу Юб се събуди и каза, че ние вървим на главата на пророка саллалаху алейхи ва саллям. Той отиде в една край на стаята и там той седна. И след това той каза, пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, че долу има по-улеснение. Той каза, че аз не мога да живея на горния етаж, долу вие живеете. Пророк саллалаху алейхи ва саллям отиде на втория етаж и долния етаж живеше. Той приготвяше храна и когато той тази храна се върнеше връща се от пророка саллалаху алейхи ва саллям, питаше, че пророк саллалаху алейхи ва саллям къде е ял. Той ядеше там, където пророк саллалаху алейхи ва саллям сложил своите пръсти. Един път той приготви храна, където имаше лук, когато се върна. Той пита къде пророк саллалаху алейхи ва саллям ял, каза. Когато казаха, че пророк саллалаху алейхи ва саллям не ял храна, той притесна. Той като отиде при пророка саллалаху алейхи ва саллям, дали това е забранено? Лук. Пророк саллалаху алейхи ва саллям каза не, но аз не го харесвам. Това Абу Юб каза, на когото вие не харесвате, аз няма да харесвам. И каза, тези неща, които вие не харесвате, аз също няма да харесвам.
този човек каза, че пророк саллаллаху при него идваха англите. Те имаше откровение, англите идваха, затова пророк саллаллаху не искаше такива неща. Това не е забранено. В Муслим тази традиция така пише. Абу Аюб Ансари каза, че когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям при него изпратихме храна, той ядеше от него и ставайки някаква храна изпратеше на мен. Един ден той изпрати храна, нямаше, той не ял храна, там беше лук. Аз казах, че дали това е забранено? Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, не. Но аз не харесвам ризмата му. То каза, че аз няма да харесвам, което вие не харесвате. От друга традиция, която Муснад Ахмед бин Хамбал пише, тази случка така пише, Абу Аюб Ансари каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям живееше в долния етаж на нашата къща, аз живеех на горния етаж един път и водата сложихме на горния етаж и аз вземайки един чашав изправихме покрив суха, че да не тази вода притеснява на пророка. И аз имах страх, отидах при пророка саллаллаху алейхи ва саллям и казах, че нашия пророк, това не е добре за нас, че ние да живеем на горния етаж. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям да живеете, отидете в втория етаж. Така пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че неговото имущество изпратихме на горния етаж. И след това казах, че моя пророк саллаллаху алейхи ва саллям, когато вие изпратите храна на мен, аз гледах, че където вие ядохте, аз ядох, сложих моя ръка на там. Днес вие го изпратихте храна обратно. Аз не гледах пръстите ви в храната. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че имаше лук. Аз не харесах това. Англите, които идват при мен, но вие трябва да ядете. Аз Абу Аюб Ансари с пророка саллаллаху алейхи ва саллям в битката Бадър и Охуд и Хандак, всичките битки той беше с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Аз Абу Аюб Ансари каза, че в деня Бадър ние поправихме линиите, някои хора напреднаха. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям гледайки на тях каза, че с мен да останете, да не излизате пред мен. Сафия, когато се омъжи, преди това разказах накратко, пак отново разказвам. Аз Абу Аюб Ансари, когато Сафия имаше сватба с пророка, тази нощ Абу Аюб Ансари, вземайки своя сабия до платката, защитаваше на пророка. Сутрин пророк саллаллаху алейхи ва саллям гледа, че Абу Аюб е навън. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, о Абу Аюб, какво стана? Той каза, че о моя пророк, аз имах страх на тази жена, защото негова баща и мъж са убити. И тя сега излиза от неверието, затова през нощта стоех да ви защитавам. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям се моли за Хазрат Абу Аюб Ансари. О моя Бог, да защитава на Абу Аюб Ансари, както той през нощта защитава на мен. Имам Сухейли каза, Бог така прие молитвата на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, защитава на Абу Аюб Ансари, че руни защитаваха неговия гроб и взеха вода и дъжд беше по името му за румите. Аз Мамун каза, че той Етван бин Малик Ансари слушал от него. Той беше от тези хора, които с пророка саллаллаху алейхи ва саллям участваха в битката Бадър. Казваше, аз своя народ водих молитвата на Бану Салим. И аз на тях имах едно малка река, когато имаше дъждове. И
беше много трудно да отивам, да пристигам до тях. Затова отидох при пророка саллаллаху алейхи ва саллям и казах на пророка, че аз не мога да гледам правилно и тази малка река, която мен и моя народ има, когато дъждове има, там има много вода, аз не мога да отивам на другата страна. Затова желая, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям да дойдете в моята къща да се молите на едно място, където да правя джамия. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че аз ще дойда. След това пророк саллаллаху алейхи ва саллям и Абу Бакър разияллаху анху през деня дойдоха при мен и пророк саллаллаху алейхи ва саллям иска позволение да влиза. Аз позволих, той не седна. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, на кое място ти харесваш аз да се моля там? Пророк саллаллаху алейхи ва саллям питал него, защото той искал, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям да се моли там. Аз на пророка саллаллаху алейхи ва саллям показал едно място, където аз исках, че вие да се молите там. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям стана и Аллаху акбар каза и ние след него стоихме. Той се моли два рекат. След това се прави салам. Когато той прави салам, ние също правихме салам. И аз на вас хазира, че храна с месо и месо дадох, който беше готвено. Когато хората в махалята знаеха, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям е при нас, някои хора тичаха към нас, че в къщата станаха много хора. Един човек каза, къде е Малик? Аз не го гледам. Някой каза, че той е лицемер. За другия последовател, къде е той? Че той е лицемер. Той не обича на Бога, на пророка, той затова не дойде. Това пророк саллаллаху алейхи ва саллям да не казвате така, вие не знаете, че той казва ла илаха илlallah, няма друг Бог освен Аллах. Той иска с тези думи, че Бог да се радва от него. Той каза, че Бог и неговия пророк знае. Ние гледаме, че той е приятел на лицемерите. Пророк съвсем каза, че Бог забранява огън на онзи човек, който каза ла илаха илlallah, с който той иска Бог да се радва от него. Махмуд бин Раби каза, че аз разказах тези неща на другите хора и приятел аз Абу Ансари също беше, който беше в тази битка в Рум, той почина и Язид бин Муавия беше негова глава. Аз Абу Ансари отказва това, каза, аз не мисля, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям така каза, както ти разказваш, че огън няма да докосне, който само казва ла илаха илlallah. И той каза, че аз имах болка, много притеснех. Аз каза на Бога, че ако Бог ще пази на мен и се върна от тази война, на Утбан бин Малик разияллаху анху, ще се питам от него, че ако ще гледам, че неговия народ и той е жив. Аз се върнах и отидох за умра и след това вървях, докато пристигнах до Медина и в махалята на Бану Салим отидох. Какво гледам? Че Утбан остарял и той не гледа. След той водеше молитва на своя народ. Когато се върна от молитвата, свърши молитвата, аз поздравих на него и казах си аз кой съм и питал него. Той така каза, както преди. Първия път той каза на мен. Да, това е правилно. Аз слушах, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че онзи човек, който каза ла илаха илlallah, на него огъня няма да докосне. Но аз Абу Юб не вярваше в това. Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахиб, той пише своето мнение. В традиция така пише. Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахиб
аз ще чета превода, че Махмуд бин Раби каза, че аз от Утбан бин Малик слушах, че пророк саллалаху алейхи ва саллям казваше, че Бог ще забранява огня на онзи човек, който с истинско намерение, искайки радостта на Бога, ще казва ла иляха илlallah, няма Бог освен Аллах. Но когато разказах в едно събрание, където Абу Айюб Ансари седеше, Абу Айюб Ансари каза, че това не е правилна традиция. Каза, че аз няма да мисля, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза така. Той пише, че в традиция Абу Айюб Ансари на тази традиция, която беше правилния, който има законите за хадисите, но Абу Айюб Ансари той мислил от своето знание, от своя правейки това основа, той не е приел това. Нямаше мисъл каза, това е стана, че Абу Айюб Ансари, както мислил, това не е правилно, но тази традиция каза, че последователите не само така приеха тези традиции, те мислиха и дълбоко гледаха. Той каза, тази традиция каза, че последователите не взеха тези традиции така, но гледаха от знанието си, гледайки дълбоко, тогава приеха тези традициите. В Бухари хадис, тълкувайки Хазрат Шейх Валиуллах Шах Сахиб, пише, че Махмуд бин Раби слушал тези думи от Абу Айюб Ансари, това той отказа. Някои казват, той затова отказал, че само ла иляха илlallah няма да пази от огня, докато добрите дела не са свързани с това. Това наистина е правилно, така става, но Шах Сахиб пише, ябтаги ваджхаллах, че как да казва, че няма друг Бог освен Аллах, който от истинското сърце казва ла иляха илlallah, за него огня няма да косне. След това Шах Сахиб пише, Хазрат Махмуд искаше да знае, че той може би неправилно помни, когато пак той отиде при него и че традицията беше правилна. След това пише, че за вярата на някой или той е лицемер, те да казваме пред хората, то е неправилно. И да казваме за вярата на някой човек и да казваме, че той е лицемер, това не е правилно. Или той има слаба вяра, това не е позволено, защото пророк саллаллаху алейхи ва саллям на това място Ибн Духшан не харесвал неговите думи, той не харесвал, че в публиката казват такива думи. Тези неща не поправят и някакъв раздор създават. В една традиция пише, че Абдулла бин Аббас язен Миср бин Махрама на мястото Авва се имаха разногласия за секапане, че каза, че морим може да измие главата си, но Мисър каза, не може да измие главата си, когато прави Умар и Хаджрак. Аз така отидохме, Ибн Аббас каза, че отивай при Абу Айюб Ансари, той се капеше, правиха парде с чашва, аз асаляму алейкум казах на него. Той каза, питал кой? Аз каза, Абдулла бин Хунейн. Аз Абдулла бин Аббас изпрати на мен към вас, питам ви, че пророк съсъм как измиеше главата си, когато той вземеше ихрам. Когато е ихрам, това не да измиеме глава. Аз Абу Айюб Ансари взе своята на чаршафа и долу прави, че аз гледах неговата глава. Когато имаше чаша, правейки, той показал своята глава, показа на един човек, който хвърляше вода над него, че хвърли вода. Той хвърли вода на неговата глава.
след това с двете ръце напреда и прави на главата си. Каза, че аз така гледах на пророка саллаллаху алейхи ва саллям и пред и назад и измийки главата си. Аз Саид бин Мусайяб каза, че един път Хазрат Абу Юб той гледа нещо в брада на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, той взе това и показа на пророка. Това пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че на Абу Юб Бог да удалечава от него тези неща, които той не харесва. Един път каза, че о Юб, ти да имаш винаги спокойствие. Абу Юб битката Джамал, Сафин и Навран в предната част на войската на Али беше. Али, който имаше доверие на Аюб Ансари, това показва, когато Али прави Куфа, централния град, и отиде там, тогава прави гавърнер на Аюб Ансари. Той беше гавърнер 40 хиджри, докато Юсеф бин Абута и Мир Мавия нападнаха на Медина. Тогава Хазрат Абу Юсари, ставайки Медина, отиде в Куфа при Хазрат Али. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям след него последователи имаха пари от Хазрат Абу Юсари бяха преди 4000. Хазрат Али в своето хилафа прави 20 000. Преди 8 роби бяха и Али прави 40 роби да гледат земята му. Хазрат бин Абу Сабит каза, те Абу Аюб отиде при Мир Мавия и каза, че аз имам заем. Той не гледа каквото той харесваше. Той гледа, което той не харесваше. Това Хазрат Абу Аюб Ансари каза, Абу Аюб не слуша него и той слуша на това, което не беше. След това Аюб Ансари каза, аз слушах на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, че ти ще гледаш тези неща, че другите неща. Мир Мавия каза, че пророк саллаллаху само това каза на вас. Когато пророк саллаллаху каза, какво каза? Той каза, Аюб каза, пророк саллаллаху каза, че вие да имате търпение. Когато хората няма да слушат на вас, тогава да имате търпение. Това Мир Мавия каза, че вие да имате търпение. Когато пророк саллаллаху каза, Аюб каза, кълня се името на Бога, аз няма да питам на нищо. След това Аюб отиде в Басра и живееше при Ибн Аббас. Ибн Аббас за него дал на него своята къща. Аз ще отнася с вас, както вие отнасяхте с пророка саллаллаху алейхи ва саллям, както вие служихте на пророка, аз се служим на вас. Атем за своята къща. Ибн Аббас каза, всичките неща, които има в къщата, всички са за вас. Той 40 000 дирхам дал на него и 20 руби. Той прави другите неща, а не само къща. 30 000 дирхами и 20 руби също дал на него. Служници. Муслим Мауд разияллаху та'ала анху, ванфику фи сабилиллахи. Разказвайки, тълкувайки този стих, че хората не разбират истинското тълкуване на този стих, ванфику където те имат някаква болка, те веднага казват, че така ще имаме, унищожаваме себе си, защото Бог каза, че вала толку бедикум и тахлука, да не правите да
убивайте себе си, няма да участвам в това, но това не е правилното тълкуване, че където има страх за смърт да тичате там, това означава, че когато има воювате с неверниците, тогава харчете много пари. Ако сте спирате своята ръка, тогава сами себе си убивате. Абу Ансари, когато дойде в Константинополи за победа, той каза, този стих без за ансарите, и след това каза, преди ние харчахме своите пари по пътя на Бога, но когато Бог дал сила на своята религия и уважение, мусулманите им победиха. Ние казахме, че ние ще защитаваме парите си, то е по-добре за нас. Тогава този стих дойде, че да не спирате да харчете по пътя на Бога. Ако вие така ще вършите, то означава, че вие ще убивате себе си. Затова да не спирате парите, да ги харчете много по пътя на Бога, иначе вие ще имате вреда. Неверници нападнат на вас. Резултат това ще бъде, че вие ще бъдете унищожени. След това дойде време на Муавия. Джони беше гувернер на Мисър, Египта. Че дойде два пъти до Египта. Първо беше за знае хадис, че Тукба разказва един хадис. Само за един хадис от Аюб Ансури беше стар, но той пътувал. Втори път искал да участва в битката Рум. Той отиде в Египта. Марван, кога бе гувернер на Медина, един дойде. Той гледа на един човек, който на лицето си имаше на гроба на пророка. Марван каза, дали знаеш си какво вършиш? То така ще правиш равно с Бога. След това Марван дойде при него. Това беше Азат Абу Ансари. Той каза, дойде при пророка Салам, не съм дошъл на тези камъни като вас. Азат Абдурахман каза, ние бяхме в океана и Абдулла бин Кайс сърдари беше глава. С нас Аюб Ансари също беше. Аз съм наведен, обичам на пророка, затова се наведам на гроба му. Така разказах обита си. И аз вярвам в един Бог. Не прави равно с Бога. Абу Абдурахман Авали каза, че ние бяхме в океана и Абдулла бин Кайс беше глава. С нас Абу Аюб Ансари беше. Той даваше пари на хората, който гледаше на пленниците. Абу Исари каза, че една жена плаче. Какво стана на тази жена? Хората казаха, на нея и на неговия син правиха, отделиха. Той взе на сина и дал на нея. След това този човек, който раздаваше, той отиде при Абдулла бин Кайс, каза цялата случка. Той каза, че Абу Ансари, защо ви вършихте така? Той каза, че аз на пророка Салам слушах, който раздели на майка и на сина Бог и на него и на неговите любими. В страшния съд ще ги раздели. Някои хора вземат децата от майките, там има урок за тях. И тези хора, които обвиняват, те какво правят? Исламът толкова дълбоко гледа. Няколко година в Америка пише, там, които хората дойдоха, преселваха, те живееха на отделните места, децата отделно и майките отделно. Някои деца не разбраха, че те са техните майки. Исляма, отивайки дълбоко, така посветва, че майките да останат до децата си, да не дадете болка на тях.
Hazrat Marsad bin Abdullah каза, когато Аюб Ансари дойде да прави джихад при нас, в тези дни Укба бин Асър беше глава на Мисър. Той късно дойде в Магреб молитва. Аюб отиде при него, каза си Укба, каква е тази молитва? Аз говори, че ние бяхме заети. Аюб каза, че кланя се името на Бога. Аз искам само това. Хора да не мислят, че ти си така гледал на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Дали ти не си слушал на пророка, че моя народ ще има много беркат до тогава, докато те рано ще се молят Магреб, докато да видите излязат, че във първото време да се молят Магреб намаз. Абу Масир каза, че аз се срещнах с Аюб Ансари, той ръководил с мен, каза, че аз ногтите са много дълги. Той каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че ако някой пита за небето, и той така има дългите ногти, както животните, тук мръсотия има. Той питате много големите неща, но положението е, че ногти са дълги и там се събира мръсотия, затова режете ги на време. Абу Аюб Муслим Ахмед хадис има. Той толкова фазл кмал имаше, беше велик, че последователите питаха нещата от него. Ибн Аббас, Ибн Умар, Бара бин Азиб, Анас бин Малик, Абу Умама, Зайд бин Халид, Юни, Мигдад бин Мади, Караб, Джабир бин Самра, Абдулlah бин Yazid Кhatми, който имаха възпитание от пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Те взеха знание от него. Табин Саид бин Мусайид, Урва бин Зубайр, Салим бин Абдулlah, Ата бин Ясар, Ата бин Yazid Леси, Абу Салма, Абдуррахман бин Аби Лейла бяха великите хора, но те бяха от учениците на Аюб Ансари. Аюб Ансари каза, в времето на Муавия той излиза за джихад. Той каза, че аз разболях и когато болестта стана силна, той каза, че ако ще умирам, вземете на мен, докато вие станете пред враговете, прогребвайте и до краката си. Аз ще разказвам на вас един хадис. Аз няма да умирам, аз няма да разказвам. Аз слушах на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, който така умира, че той не прави равен на никой с Бога, той ще отиде в рая. В една традиция пише, когато Аюб Ансари дойде време за негова смърт, той каза, че аз съкрих едно нещо от вас, което слушах от пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Той каза, че ако вие хора ще вършите грехове, ако вие няма да вършите грехове, това Бог ще създал такъв народ, който прави грехове и Бог да прощава на този народ, че Бог на атрибута си за прощаване и за милосърдие така пази. Рави Мухаммад каза, че Ансар участва в битката Бадър. Той участва в всичките битки на мусулманите, освен това, че той да отиде в другата място. Ако едно време има две войни, той беше в една война. Само една година той не участвал, защото беше едно малко момче глава. Той седна на тази глава. След това той казваше, че аз да... Защо имам... че кой беше глава на мен? Че аз да казвам... Защо аз не участвах, че 3 пъти той каза, че кой беше глава на мен? Това момче, който беше глава, разказва. Абдул Малик бин Марван беше. След Абу Аюб стана болен. Язид бин Муавия беше глава на войската. Той дойде при него, че имате нещо нужда, казвайте. Знаете, моята нужда е, когато умирам, взете на мен
докато да отиде в държавата на държава и където има възможност да погребите, там се върнете. Когато Сари почина, той взе неговото тяло, докато отиде до в земята на враговете, там погребиха на него и се върна. Каза, че то Юнсари казваше, че Бог каза, инфиру хифафан усикален, че излизайте, че не е тежък и тежък, хифафан усикален, че аз гледам, че аз съм не тежък и също съм тежък. В една традиция пише, че хората от Мека, някой човек каза, Язид бин Муавия, когато беше дойде при Абу Юнсари, че казва ислам на хората, те да вземат на мен и докато дали да вземат на мен, да отиде, Язид каза, какво каза, хората вярваха и взеха неговото тяло, докато те пристигнаха. Абу Юнсари след пророка саллаллаху алейхи ва саллям до смъртта си той беше свързан с джихад, докато той почина в Константинополия. В една традиция пише 52 хиджри Язид бин Муавия от баща Амир Муавия Лафат воюва Константинополия. Тази година почина Айюб Ансари. Язид бин Муавия води него джаназе, него гроба до крепостта на Константинополия има него гроб. Човека Ели Рум защитават на него гроб и пазят. И когато няма вода, искат вода чрез тази гроба. В една традиция Айюб Ансари срещу Руми воюва в времето на Муавия до Константинополия. 50 или 51 почина, там беше погребан. Една традиция Язид проповядвал на хората, които ядоха коне, които тичаха пред Абу Ансари, докато нямаше знак за неговия гроб. В една традиция пише, тази нощ, когато погребиха на Айюб Ансари сутрин, ромите питаха на мусулманите, че пред нощта вие какво беше? Мусулманите казаха, че той беше от великите последователи на нашия пророк. Той прие исляма. В най-началото време ние погребихме на него, както вие гледахте, къде се имат на Бога. Ако ще извадите него тяло, докато ние имаше сила, че ние ще унищожаваме на вас. Лайт каза, когато те нямаха храна, те взеха малко земя и идваше дъжд. Там има тази традиция, докато е правилно Бог знае. Аз Айюб са 50 и 51 или 52 почина в Константинополия и 52 хиджри повече хора казват. Аз Абу Имзар в Истанбул, в Турция има, че там има едно врата, много хората отиват там. Бадри последователи свърши за те, като разказвам. Но за четирите халифи ще разказвам, които преди разказах за малко. Сега ще разказвам. В началото някои последователи ги разказах малко за тях. Ако ще има повече за тях, това също ще разказвам. И ще отиде в същата част в живота на тези последователи. Няколко хора ще бъдат. Сега няколко починалите хора ще разказвам за тях, които починаха миналите дни. И ще водя намаз джаназа след молитвите. Първо Абдул Хай Мандал, молим в Индия, 25 септември 2000 година. За да сърдечен удар той почина, беше 73 годишен. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Той в 1969 година стана Ахмади. 2000 година свърши Мубашир. До смъртта си с много преданност служи джамата. Той 17 години служи. Той беше много обичан и спазваше молитвите, починяваше, беше много добър мисионер. Жена и двама синове и две дъщери изостави.
Нека Бог да прощава на него и на неговите деца да даде спокойствие на жена и на децата. Следващото джаназе господин Сираджул Ислам Сайм Молем Муршидабад Бангал 14 октомври 2000 той почина на Лилахи на Лехраджан 2002 година. Той 6 месеца учи в Джамия Ахмед Кадиян и бил Мукта Молем той работеше Молем Сахиб 18 години служи на джамата. Той беше имаш преданността, спазваше религията си, се молеше и много обичаше на джамата и трудолюбив беше. Той изостави 3 дъщери, 9 големи дъщери и са омъжени. Нека Бог да прощава на него и да даде спокойствие, търпение на неговите семейство. Трето джаназе внука на обещания Масия алейхи салам, внук на Nawab Muhammad Ali Khan, Nawab Amtul Hafiz Begum Sahiba и Nawab Abdullah Khan Sahib Sinat. Господин Шахид Ахмед Хан Паша 26 октомври почина и 85 годишен беше в болница. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Със благословението на Бога той беше муси. Господин Шахид Ахмед Хан прави 2 сватби. Първа сватба госпожа Амто Шукур Сайба беше дъщеря на третия халиф 62 година и нека Мулана Джалалудин Шам Сайб рецитиран, защото муслим Абдул беше болен. От първата сватба има 5 дъщери, 2 синове, 3 дъщери и Самина бинт Саид Сай мархум беше друга сватба. Един син има в Америка с третия халиф. Той не служи така, но с третия халиф той участва в няколко пътувания. Там той служил и така. Неговият атрибут жена му пише, че много помагаше на бедните, даваше храна на много бедните. Също построи една къща на едно семейство и постоянно помагаше на бедните. Нека Бог да прощава на него. На неговите деца с джамати на халифът да бъдат свързани. Следващото джаназе господин Сайед Масуд Ахмад Шах Шерфилд ЮК, който 8 септември за 10-дневен удар почина. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. В неговото семейство Ахмадият дойде от баща му Хазрат Сайед Назар Хусейн Сайб разияллаху анху дойде, който в 1902 година 20 годишен беше. Отивайки в Кадиян прави поръката на обещания Масия алейхи салам. Бек 62 година той дойде в ЮК. Постоянно той беше в Шерфилд, когато джамат на Шерфилд. Неговата къща беше първия намаз център. До 7 година той беше председател на джамат. До 7 година до края, като секретар Зяфът беше. Той беше много добър човек, гостоприемлив, служеше на хората, помагаше на бедните, много преданост имаше с халифа. Той много силна връзка имаше. Неговата дъщеря доктор Айша Сайба каза, че за нас джамата и с халифа опитваше да бъдем свързани. След 6 месеца че казваше да се срещаме с халифа. Нека Бог на неговата дъщеря и жена да даде търпение и да прощава на него, на Шах Сахиб. Нека Бог на неговите деца, на тази дъщеря и на жена да даде възможност да продължават неговите добрини.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر